Знаете ли, че много хора плащат за застраховка на колата си сума, която математически не е оправдана спрямо техните доходи? Здравейте, аз съм Димитър Социров, вашият застрахователен брокер. Днес ще ви разкрия формулата колко точно трябва да отделяте за автомобилните застраховки, без това да застрашава финансовата ви стабилност. Застраховката не е фиксирано число, а процент от вашият автомобилен бюджет. Тук говорим за личен автомобил, а не за фирмен. Нека да започнем от голямата картинка. Основното правило, което трябва да следваме, е, че всички разходи, свързани по колата, лизинг, кредит, гориво, данък, поддръжка и застраховки, не трябва да надхвърлят 10% от нетният ви доход. А като част от това, застраховките не трябва да надхвърлят 2,5%. За останалите разходни неща мога да ви направя отделно видео, ако ви е интересно. Първо ще разгледаме какви продукти имаме в автомобилното застраховане. Номер 1. Гражданска отговорност. Тя е задължителна застраховка. Тук нямаш избор дали да я имаш, но имаш избор как да я платиш. Винаги плащайте наведнъж, ако бюджетът ви го позволява. Разсроченото плащане е скрита лихва, която не искате да плащате. Номер 2. Автокаско. Не е задължителна, но препоръчителна застраховка. Как да разберем дали разходът по тази застраховка е оправдан? Можете да приложите тестът за финансовия шок. Ако колата ви изчезне утре или претърпи сериозна щета, можете ли да извадите парите за нова веднага? Ако отговорът ви е не, каското ви е задължителен разход. До кога трябва да сключваме застраховка каско? Моят съвет е, ако полицата ви струва повече от 10% от стойността на колата, по-добре е да заделяте тези пари в собствен авариен фонд, вместо да ги давате за каско. Номер 3. Защитена стойност на автомобила. ГАП. Това е доброволна застраховка. Ако искате застрахователят да плати пълната сума по фактура за колата ви, то това е вашата застраховка. Тя се сключва задължително с застраховка каско. Номер 4. Автомобилен асистанс. Също доброволна застраховка. Тук имаме два варианта. За България и за чужбина. Ако се притеснявате, че можете да закъсате по време на път, тогава трябва да имате тази застраховка. Тя може да бъде сключена като допълнително покритие към застраховката ви каско, но можете и да изключите отделно, самостоятелно, само когато ви се налага да пътувате. На база на това ще разгледаме три примера с часови стойности, за да придобиете по-ясна представа за нещата. Първият пример е чистонов автомобил на стойност 40 000 евро. Разходът ни за гражданска 150 евро. Разходът ни за каско 1800 евро. Разходът ни за ГАП 350 евро. Автомобилен асистент за България 30 евро. Автомобилен асистент за чужбина 50 евро. Общо имаме 2380 евро. На база на този разход нетната ни заплата на месец трябва да бъде 7870 евро. Втория пример е употребяван 5 годишен автомобил на стойност 20 000 евро. Разходът ни за гражданска 150 евро. Разходът ни за каско 900 евро. Общо имаме 1050 евро. На база на този разход нетната ни заплата на месец трябва да бъде 3500 евро. Третия пример е употребяван 10 годишен автомобил на стойност 10 000 евро. Разходът ни за гражданска 140 евро. Разходът ни за каско 500 евро. Общо имаме 640 евро. На база на този разход нетната ни заплата на месец трябва да бъде 2100 евро. Сега, трите примера ще се появят на екрана ви да ги видите нагледно. Ето няколко съвета,
как да намалите разхода си за автомобилно застраховане. Номер 1. Повечето компании имат отстъпка, когато гражданската и каското са заедно. Номер 2. Ако имате друга застраховка, също може да ви донесе процент отстъпка. Номер 3. Винаги плащайте цялата сума. Това ви дава добър процент отстъпка. Номер 4. Самоучастие. Това ще намали сумата ви, но ще имате процент самоучастие, ако възникне щета. Номер 5. Авансова вноска. Получавате процент намаление още в самото начало и ако нямате щети през този период на полицата, не дължите сумата. Номер 6. Компаниите имат диапазон на застрахователна стойност на автомобила. Вие сами можете да прецените дали искате в горна или в долна граница да я застраховат и оттам разходът ви може да се намали. И за финал, можем да кажем, че застраховката е скъпа само ако не е планирана правилно. Заделяйте определена част всеки месец, за да можете в края на полицата да имате цялата сума и да не плащате скритата лихва на разсроченото плащане. Ако това ви беше полезно, харесайте видеото, споделете го и се абонирайте за канала. Ако се нуждаете от нещо свързано с застраховането, финансите и инвестициите, може да се свържете с мен. Контактите ми са долу в описанието. Пишете долу в коментарите какво искате да видите в следващото видео.